Добро утро! Епизод номер 636 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е и двата пътя са трудни. Кои са тези два пътя, за които става въпрос? Ами това са двата пътя, които винаги се отварят пред вас тогава, когато се появи някакъв проблем в работата. И под проблем имам предвид нещо, което не се случва така, както сте го планирали. Има някакви закъснения, дублиране на работа, разминаване в комуникацията, правене на нещо, което всъщност не отговаря на изискванията или на клиента, или вътрешно, или някой ви доставя нещо, което сте поискали, то обаче тотално е различно от това, което вие сте си мислили, но очевидно по някакъв начин не било в друга форма в съзнанието на човека от среща. И тогава, когато се появи някакъв такъв проблем в работата, имате два основни пътя. Единият път е да обвинявате хората, обстоятелствата, че не се върши добре работата, че чакат и така нататък. Общо взето пътя на обвиненията. И другия път, естествено, е пътя на поемането на пълна отговорност и вглеждане в това как вие допринасяте за този проблем, какво вие може да направите. И аз последните години си мислех, че е по-лесен пътя надолу, т.е. това за хората, които най-малко са чели книгата Студент душ за менеджери, нали, тези два пъти са им познати. И аз си мислех, че този е първият е по-лесен, нали, да обвиняваш другите обстоятелствата, обаче малко като се замисля, се оказва, или и вие ако се замислите, става ли ви по-лесно тогава, когато обвинявате другите? Тогава, когато това нещо се случи, обичайно се пораждат контраобвинения. И в един момент дори отношенията се развалят, става още по-трудно да се работи. И аз всъщност снимах до извода, че е илюзорно, че е по-лесно да обвиняваш другите. Не, не е по-лесно. Всъщност дори става, би казал, дори още по-трудно. Но забележете, трудно е и да поемете отговорност. Т.е. да си признаете, че вие имате принос в създаването на проблемите, т.е. не сте дали достатъчно време за нещо, не сте обяснили достатъчно добре, не сте съобразили някакви неща, т.е. корена на проблема е във вас. Т.е. трудно е човек да си признае, че е сбъркал. Трудно е да обвиняе другите. И смисъл на този подкаст е да ви провокира да се замислите коя трудност всъщност избирате. Кой път, при положение, че и двата пътя са трудни. Ако тръгнете по пътя на обвиненията на хората и обстоятелствата, ще провокирате контраобвинения, разваляне на отношенията и така нататък. Ако тръгнете по пътя, този е труден. Ако тръгнете по другия път, който е с фокус върху вас, вие какво може да промените, поемането на пълна отговорност, без обвинения към хората и обстоятелствата, и този път е труден. Но първия път ви води надолу по една негативна спирала на обвиненията и разваляне на отношенията по този труден път и до някъде ви поставя в някаква зависимост, защото това, което се случва, когато развалите отношенията с хората, с които работите или с външни доставчици, външни партньори, когато ги развалите тези взаимоотношения, те всъщност много лесно могат да се развалят, работата ви не става по-лесна, тоест свързано е с търсене на нови хора и общо взето, нали, нещо, което коства време, енергия и вероятно и пари. Така че този път е труден и другия път. Т.е. поставя в някаква зависимост обвиненията към другите и обстоятелствата. И обратното, другият труден път, който е в горната посока и е свързан с поемане на отговорност, пак е труден, защото трябва да преглътнете най-малко това, което трябва да направите, е да си паркирате егото. Тоест, дори понякога да поемете отговорност за неща, за които нямат никаква връзка с вас, обаче да ги преглътнете, да си преглътнете егото, да си паркирате егото по-скоро. И този път е труден. Само че ако тръгнете по този път, лично за мен, той води към усещане за предвидимост, контрол и по-скоро независимост, а не зависимост. Тъй като вие си поемате отговорност и си избирате, поставяте си границите, какво е окей, какво не е окей и докъдето стигнете. Не всеки ще ви разбере, но това е положението. Истинският въпрос е по кой от двата трудни пътя избирам да тръгна, тогава когато се появи проблем. А със сигурност проблеми ще се появяват и до голяма степен темата за днешния епизод е провокирана от
последните няколко дни, където правим изследвания, тренинг нит анализи с няколко клиента, и когато с ръководителите на екипите стигнем до дъното на проблема, всъщност оказва се, че нещо, което предизвиква лоша комуникация, такава разваляне на отношенията между хората, които работят понякога години и години наред, това, което предизвиква, нали, конфронтация, е непоемането на отговорност за управление на нещата такива, каквито са. Тоест, влиза се в една война на взаимни обвинения, контраобвинения, и работата става трудна. Тоест, този път е труден, другия път също е труден, но той поне може да ви заведе на по-добро място. И мисля си, че тъй като има илюзия, че обвиненията към другите обстоятелствата, обвиненията всъщност са някакви извинения към тях, обвинения към другите, но са извинения за себе си, нали, че вие сте свършили всичко, обаче нещата не са се получили, това е илюзорно, е по-лесния път. В крайна сметка той мисля, че дори е по-труден. Двата са трудни, но този на обвиненията дори е по-труден. Та, ще затворя този подкаст със следния въпрос към вас, скъпи слушатели и зрители. Замислете се само за една ситуация, в която нещата не се случват така, както бихте искали, както планирате. Изведете в съзнанието си и си задайте въпроса. По кой от двата трудни пътя искам да тръгна? По трудния път на обвинението, сочението с пръсти и конфронтацията, или по другия труден път, вникването, поглеждането към себе си, поемането на пълна отговорност, може би трябва да се извините на някой, ако не сте направили това, което се очаква или е професионално да се направи от вас или от ваша страна. По кой от тези двата пътя сте в момента, може би, и по кой бихте искали да тръгнете? Това беше за днес, епизод 636, и двата пъти са трудни. Това е положението. А най-големият парадокс е с това, затваряме, че в момента, в който се дадете сметка, че двата пътя са трудни, и на обвиненията, и на поемането на отговорност, се появява някаква лекота. Някакво, поне при мен, така усещане за лекота. Тоест, не търсим по-лесното, от двете трудни. Човек, като си замисли каква е крайната дестинация на единия път и на другия път, не сам може да избере за себе си по кой труден път иска да тръгне. Това беше за днес. Хубав ден, пожелавам и до скоро!